Навършват 70 години от екзекуцията на Никола Петков, наречен от съвременниците си един от най-големите демократи на всички времена. Син на Димитър Петков, кметът, който поставя началото на градоустройството на столицата София, и брат на Петко де Петков, Никола завършва с отличие Сорбоната и се връща в родината. Заради несъгласието си с водената до и след 1944 година политика на официалните власти, е бил три пъти интерниран в различни части на страната. Осъден е на смърт чрез обесване заради съпротивата си срещу налагането на комунистическия режим. Всъщност, докато днес си говорим за председателството на Европейския съюз, за българската политика, за българските усилия да обединим нацията и да покажем едно различно европейско лице на България, на помощ ни идва Никола Петков. Документалната изложба за Никола Петков проследява важни събития както от неговия живот, така и от живота на цялото демократично българско общество от началото на миналия век. Експозицията вече е гостувала в 16 града в България и се радва на много голям интерес. В Пловдив ще остане до 23 ноември.